Първо почваме с въпросите, защото и той трябва да си почине след този яд днес. Банахас, ако може. Карал ли си болности? Карал съм, няма нищо общо. И днес ситуацията беше много тежка. Да, отчасти, може би късмета ще бъде на моя страна, втория мач да карам отпред. И може би имах шансове дори за победа, нали, гледайки последния старт Чамуни. Но тогава победата не е толкова сладка, така че се радвам, че го отмениха и просто не искам да съм такъв победител. Като продължение на въпроса, може би е по-добре, че го отмениха заради местото, което вземаше и начина по който. Но въпросът от друга страна пък не те ли е малко яд, че дълго време се готви, за да се състезаваш пред българска публика? Много ме е яд, но очевидно този сезон неделите са прокълнати. Позицията изобщо не ми беше лоша за втория мач. Както те ми взеха на мен 3 секунди и половина, така можех да го направя и аз за втория. Но пак казвам, този терен, тази ситуация крие така контузии, които могат да, също да се случат. Беше тежко и още от втората врата, без никаква видимост и се караше на сляпо. Така че може би да сме радостни, че нямаше контузия. На самия старт си чисти мълчевата и всичко се вижда, всичко е супер, но в момента, в който стартираш, удреш първата врата, която вече пръска от снега ти пръска върху очилата и всъщност вече караш сляпо. Следователно вече не можеш да караш на 100%, защото се чудиш къде се намираш. Така че може би от това идваха разликите. Пистата беше супер подготвена. Вчера видяхме едно прекрасно състезание. Просто когато падна толкова температурите и заедно с водата, нещата стават много сложни. Видяхме, че всеки следваше спрямо номера си. Така че нямаше много изненади днес. Да, днес беше толкова това, което представим в държави. Смятам, че преди е било топ. Преди също имало такива меки зими. Не се притеснявам и смятам, че съвсем скоро в Европа ще има и хубави зими. Но пък сега ни следват два старта в Америка. Там, доколкото чувам, ситуацията е съвсем различна. Там си е истинска зима. Така че просто продължаваме се подготвяме по същия начин и се надяваме за по-твърди терени и за по-голям шанс за хубави резултати. Каза, че продължавате в Америка. Това щеше да ми е какво ти предстои от тук нататък. Здравословно, добре ли си? Това не те питахме. Здравословно съм супер и може би от това ме е яд, че имаме такива условия, защото знам, че мога да изригна, знам, че мога да се победа, но просто не ми се дава такава възможност. Но това, което можем да направим, аз и моят екип, е да стиснем зъби и да се фокусираме на следващите стартове и да не го мислим за нещата, които са отминали. Там горе-долу какво да очакваме от тебе? Ами видяхме, че в Палисайдс ми се получи. Не бях стъпвал на тази писта, но често се случва така, че на писти, на които не съм бил, ми се получава добре. Все още очакваме моят треньор Ивайло Борисов да нареди. Предполагам, че на него ще му се даде възможност в Америка, дали на първия старт или на втория. Така че нещата изглеждат добре. Ами да кажем, че този сезон беше планован да не излизам от топ 10. Интересното беше, че най-не бях подготвен за първия старт, а това всъщност ми беше най-доброто класиране в десятката. Много са нещата, имахме така и, не бих казал проблем, но напасване с ските. В крайна сметка ските, докато караме, е част от тялото и наистина трябва да ти помага, не да ти пречи. Така че много бяха нещата. Смятам, че в момента сме нацелили всичко, просто трябва да ни се даде възможност и да си пожелая без грешки, защото да съм най-бърз. Ще помоля някои думи за публиката, която въпреки дъжда напълни
почти всичките седалки, а пък и твоето семейство те подкрепеше от трибуната. Някой дойде като. Да, публиката беше страхотна. След последния ръб започнах да ги чувам. Благодаря, че останаха в това така ужасно време. Самият аз бях мокър до термен бело, тогава ще ми бяха мокри. Веднага се прибрага, се изсуши и всъщност чаках така да дойде време за разглеждането за втория мач, когато видях, че състезанието е прекъснато и се чудех дали всъщност да продължат. Но дори все още не съм обядал, защото още съм в състезателен режим, така че ми трябва малко време да се изключа. И така, благодаря на организаторите, на публиката, всички се справихте чудесно, просто не винаги може да се борим с метеорологичните условия. Може ли само последно рада някакво си изобразил, да си имахме слон за гъщеричка на Гаспа, да си някакси да си вече има нещо, което си организирали от нас? Все още не. Направих си първата каска, си я нарисувах. Бях си поръчал много отдавна, просто човека беше много зает и тя наскоро пристигна. Имам някакви неща, които мислям в този аспект, но ще ги оставя за да там нататък. Благодаря ви. Благодарим много.